И здравейте хора от YouTube, аз съм BG Power. И днес ще ви покажа Forge модове. Малко съм болен. Сега нямаше какво да правя и реших да ви покажа модовете. Първо трябва да си изтеглите ето това нещо, което се казва Forge. Ето така цъкате. Аз ще го има в описанието, окей. И така чакате да се инсталира. Ето, като ви изпише Successfully Installed Client Profile Forge for Version Forge 10.12.2, абе няма значение. Цъкате окей и вече ви е инсталирано и повече не го барате. Ставате си го където си поискате, само без папката му. Така. Ей сега пишете процент up data процент. За мен, аз вече го имам. Така че, ето отиваме тук на mod, ще ги извадя всичките. Armor status, damage, base това е lucky block, status, too many items, presence minimum и enchant. Това сега ще ви ги обясня всяко за какво е, само да си извинете, че съм толкова сръчен с мишката. Много ми е малко странно. Така, но Too Many Items сещате се, взимате си айтъми, само като сте опнат и правите разни енчанти до 127 лева. Lucky Block представлява, този Lucky Block прави купчета, които като ги щупите получавате изненада като киндер яйце. Armor Status ви пише на колко удара са ви броните. Status Effects на колко секунди остават до края на вашите полшанки. Това не знам, това не е за нищо, само за да ви тръгнат модовете. Damage, като си насочите мишката да изписва той на колко живота е. Dance Minimap е картата, която се появява ето тук. И Enchanting, колко по-вероятно е да ви се падне готин енчант. Да, сега хора, вече като сте инсталирали Forge, тия програми си ги държите така на работа. И пишете процент up data процент. И ги вкарвате в папката mods. Ако нямате, си направете на мен, така пак ми стана. Ето първо Armor Status. Няма значение, обаче задължително втора е това бъс. Бъса ПКРС, кор. И после си ги подреждате както и е кеф. Само ще го дръпна по-високо да стане. И тук Damage, Lucky Block, няма значение, както е кеф. Вземем с Minimap, Enchanting. И когато вече сте приключили с това, изключвате това. И разбира се, включвате Майнкрафта. И то, като се правили, то в Versions ви прави папка Forge. И на профил отивате на Forge. Ето така. И търсите Relays Forge. Ето. И от тук вече цъкате Play. Да, хора. Само да ви покажа, че е тръгнал. Ще влезна на самостоятелна игра. Извиняйте, че не съм качвал 3 дена, но така да е. Имах много работа. Сега покрай училище. Съм тук Creative Mode. Няма значение на survival да влезете. Няма абсолютно никакво значение от умения items. Ето си ще сложа. Ето вижте, даже имате и команд блок. Така. Ето вижте, тук имате всички блокчета възможни. Ето така се енчантва с умения items. Взимате, отивате на тази книжка и избирате какво да енчантлете. Например, нека енчантне меч. Unbreaking колко? Unbreaking 3. Така много админи правят. Ето Sharpness 5, Smite 5, Bane of Arthropus 5, Knobak 2,
Fire 2, Looting 3. И ето, цъкате Make. И хора, както виждате, стана меча. Ето така, можете с всеки айтъм. И вижте, това е най-висока. Просто си пишете така и то ви го прави. Така, хоп. Максимум 127 лева. Затова не ви трябва. Има и пугин де, но с това е по-добре, вместо да теглиш пугина. Е така, за админите, които гледат. Така, и пишете така. Няма значение, само пишете много цифри. Така. И от тук мейк. И ето го мечо. Ето това е мечо. Можете и надолу да си продължите нищо, че така пише. Но е така. Има и още една страница, ето. Така става и с всичко останало. Чакайте да видим. Ето вижте така му. И не знам защо въобще е така. Тая риба пък с какво би могла да се неча. Unbreaking 3. Си бием с риба хора. Sharpness 6. Smite 9. Bane of Arthropus 15. Fire 4. И Knowback 9. Ето така се прави риба. Да, с тази риба може да сте невероятен боец. Ето. Биш с риба, ето. Яко е. Ето така можете да си правите и много яки полшани, хора. Ето. Тиете на полшанката. И ето вижте. Можете даже да си направите спидка за 10 минути. И от тук може да добавяте още ефекти. Стрент. Ето. Ето. Make. И тази отваря има два ефекта. Тук. Четворки. Ето вижте. Вижте колко сме бързи. С това няма да бъдете забелязан. Направо ще ги минавате и ги къртите с меч. Сега можете да си взимате и айтеми като сте опнат. Само като сте опнат, иначе могат да ви баннат. Ето има и спаунери. Ето. Кейв. Просто чупите. Слагате това. Сега да взема една кофа с мляко. И ето той го. Само цъкат най-долу. Вижте. Ето. Парай спайдър. Ето. Ето така. И когато ви потрябва, можете да си правите абсолютно каквото си искате. Можете, ето това са ми фаворит на мене. Можете да правите такова. Green. Brown. Blue. Light. Material. Small. Large. No. И make. Ето ги. Оп, съжалявам, хора. Вижте как. Ауча, много ми забия. Вижте как даже и завиват. Така, сега да пристъпим към следващата част, като си сложите меч в ръката. От така. И сложите и сет. Ето, отстрани ви изписва ето сета. Чайте да глътнем някаква по-идънка. Например, Regeneration. Няма значение. Ето отстрани ви изписва Regeneration. Ето тук. Гледайте. Но и вижте, като насочите меч, ви изписва прасето ара 10 живота, но с обикновен меч му взимате така, но съжалявам за лага, но като снимаме така. Чакайте, няма да лаги, съжалявам. Така, не ми лаги сега. И така всичко, което държа в ръката, изписва кога държа.
И